Честита награда. Благодаря. Голямата награда на Европейския съюз за 2014 година за романа Възвишение. Как гледате на наградите? Смятате ли, че те се дават от добрите хора, от подходящите хора, на заслужаващите ги? Гледам на наградите като на вид поощрение и признание за литературните качества на книгата ми, за признание за труда, който съм положил за написването ми. Признание за моя литературен талант, което е, може би, най-важното. Много често наградите са някаква форма на компромис между добрия вкус и конюнктурата. Точно в моя случай почти никога не е ставало така, тъй като аз съм враждебен на конюнктурата. В този смисъл не бих могъл да получавам подкрепа от нея. И никога като че ли не съм получавал каквато и да награда вследствие на някакъв компромис. Но по принцип наградите са компромисно действие между това, което има действително високи литературни качества и което обикновено съдържа нещо радикално в себе си. И това, което може да бъде най-широко разпознаваемо като висока литература. Това, което може да бъде най-широко разпознаваемо като висока литература, всъщност много рядко е наистина високата литература. И наградите най-често правят компромис между тези две, между тези две решения, тъй че човек не би трябвало да им има кой знае какво доверие, но не трябва и да ги загърба, защото понякога са много точни. Зависи от ситуацията. Написването на Възвишение на езика на Възраждането е като да го напишеш на друг език. Права ли съм? Има ли тук голяма роля вашия опит като преводач? Не. Първо, има много голямо значение, че става дума за различна версия на вашия роден език. Тъкмо заради това, това не може да бъде описвано в категориите на превода. Всеки от нас носи в себе си българския език. Струва ми се като много мощна и широка потенция. В известен смисъл имам чувство, че човек, на когото български език е роден, носи български език, колкото и странно да звучи това, в различните му форми. Български език присъства в нас в различни свои форми. Едната от тях е актуализирана и ние говорим на нея, пишем на нея. Това е съвременния книжовен език. Но в всеки човек, особено ако той има литературна и езикова дарба, езика съществува като потенция и в други форми. В устарели форми, в диалектни форми. Ако човек реши да използва тези други форми, това прилича на кладенец, който е затрупан с шума. Махате шумата и водата бликва, защото вие сте носител на езика. Има някаква магия в това, в родния език. Така както не е много ясно как човек го научава, така всъщност въобще според мен не е ясно в колко и какви форми български език съществува някъде дълбоко в ума ви. Тъй че аз можах да напиша книгата на този език благодарение тъкмо на това, че той е мой, че той е мой роден език. През категориите на превода това никога не може да бъде обяснено. Сега пак обаче се връщаме на въпроса за превода. Според регламента
сега лауреатите ще имат преведени романите си на някакъв друг език европейски, един или няколко. Вие как ще решите този много труден проблем с вашия превод? Според регламента, Европейския съюз плаща превода на наградените от него книги на всички езици в страни членки на Съюза. Ако някой издател в Франция, Германия или Англия, или която и да е друга страна от Съюза, пожелая да издаде книгата, Европейския съюз ще му плати превода, което облегчава значително разходите му и по този начин улеснява разпространението на книгата. Това е, което Европейския съюз може да направи като институция за книгите, които награждава. От тук нататък, специално в случай като моя, е много важно и много трудно да намерите добър преводач. Аз съм намерил такъв за английски в резултат на щастливо стечение на обстоятелствата. Изключих един договор с едно латвийско издателство, което ми се обади още преди тази награда, още през пролетта. Те проявиха интерес към книгата ми, без да знаят, че ще бъде интересна, че ще бъде наградена. Тоест, интересно е там какво ще се случи. Не знам, ще видим с преводача. За съжаление, аз не знам латвийски, този въобще не мога по какъвто и да е начин нито да контролирам, нито да му помогна за този превод. Преводът на такива книги е риск. Някъде ще стане добре, другаде ще стане зле. Най-вероятно на най-многото места ще стане средна ръка. Така е. А с превода на английски какво решихте? Превода на английски го прави един мой приятел Кристофър Бъкстън, който е завършил английска литература и по програмите на Британския съвет за учители по английски в чужбина идва в България през 80-те години и става учител в Бургаската английска гимназия. После се оженява тук и остава 30 години в България. В момента е пенсионер и живее през лятото в България, през зимата в Англия. Той знае много добре и двата езика. Англицист е по образование. И той хареса много книгата ми и ми прати един ден един имейл, без изобщо сме говорили по този въпрос. С този имейл ми прати преведен един отказ от 30 страници от книгата, който той беше превел, е така, за удоволствие. И го беше превел на своя роден диалект от графство Съфък в Централна Англия, който беше много смешен диалект. Много е смешен този английски език и той е смешен съпоставен с съвременния английски книжовен език. По същия начин, по който езика в моята книга е смешен съпоставен с съвременния български книжовен език. Той е с Кристофър намери ключ към това стилистично съответствие, което е много важно. Езикът трябва да бъде особен, за да носи по-голяма комическа сила. Това е едно от нещата, на които моята книга разчита. Ако преведете тази книга на стандартния книжовен език, нещата няма да станат добре. Тъй, че тя трябва да се превежда или на някакъв диалект, или на някаква леко устаряла, но в същото време разбираема форма. Поне аз така мисля. И Кристофър беше на това мнение. Преведе този отказ на своя диалект. И мисля, че ще продължим с него в тази посока и поне на английски. Тя ще излезе, струва ми се, в такъв вариант. Възможно най-адекватна. Надявам се. Надявам се, спазели верно решение, да. Ако днес пишехте роман за съвременна България, какво щеше да бъде заглавието му? Не съм мислил за това. Но ако трябва някакси да обобщя това, което става според мен в България с една дума, първата дума, която ми идва на ум е безпътица. Не би го сложил в заглавие, тъй като книга, която се казва безпътица, никой няма да я купи. Но ако
трябва да обобщя с една дума, която също е смисъл на въпроса ви. Какво ми се струва, че става в момента в България? Ето, не в момента, да кажем последните 20-ти години. Това е някакво усещане за безпътица. Между другото, държа да подчертая, че това е усещане за безпътица, а не същинска безпътица. Защото в края на краищата България, макар и бавно, се развива добре и струваме се в правилна посока. Ако не вярвате в това, сравнете 2014 година с 1994-та. И ще видите, че за тези 20 години България се е подобрила на добре. България в момента е много по-хубава страна, отколкото беше през 1994-та година. Но просто всичко става много бавно тук и мъчително. И поради това, че става бавно и мъчително, а то става бавно и мъчително, защото българите нямат свойството и склонността да вземат радикални, бързи и решителни, да се каже, решения. Българите са винаги в двоумение, в колебание. Гледат, да се каже, ако има някаква граница, с един крак да бъдат от едната и страна, а с другия крак от другата. Така нещата стават много бавно, много трудно. И оттам идва това усещане за безпътица. Това е усещане, което се дължи на бавната скорост, с която тъкат процесите в България. А процесите в България тъкат с бавна скорост, защото на българите им липсва радикализъм. Добре, мислите ли, че интелектуалният елит на България се е отдръпнал от водещата си роля? Мислите ли, че го има изобщо? И мислите ли, че е набутан в ъгъла? Струва ми се, че да. Струва ми се, че той е изгубил водещата си роля, ако изобщо е имал някога през тези 25 години, а и преди това. Нито по времето на комунизма, нито след това интелектуалния елит в България е имал водеща роля. Струва ми се, че и преди това, по време на Третото българско царство или поне между двете войни, също няма водеща роля интелектуалния елит. Общо взето България е страна, в която интелектуалците не стигат до властта. Тук така стоят нещата. Други хора стигат до властта. Смятате ли, че ще се въздигне българинът? Кой ще му помогне? Никой няма да му помогне. Това е много неправилно очакване и много широко разпространено. Че някой ще дойде да ви помогне, никой няма да ви помогне. Това е съдбата на човека в неговите собствени ръце. Съдбата е другото име на характера. Има такава древна максима, тя е много вярна. Характера е съдбата. Никой няма да ви помогне. Дали българинът ще се въздигне, зависи от самия него. И не е нужно да чакате, да се каже, българската нация да се въздигне, за да се въздигнете вие. Това винаги е конкретен. Става дума винаги за конкретен човек и всичко винаги е в неговите собствени ръце. Всъщност е така. Какви са паралелите, които могат да се прокарат и вие специално можете да ги направите между вашите герои от Възвишение и днешния българин? Има много паралели. Има страшно много прилики. Тоест, българският национален характер не се е променил особено за тези 150 години. Така че, струваме се, че това са общо известни черти в някакъв смисъл, като че ли е безсмислено да се изборяват, тъй като всеки българин ги знае, то някакси ги вижда и в себе си. Но най-вероятно вие стигате до някакъв архетип по-добре и по-бързо, отколкото социолози, отколкото антрополози, отколкото психолози? Да, ако въображението ми е вярно. В края на краищата този архетип, до който аз съм стигнал, се дължи по-скоро на въображение и знание, разбира се, но в много по-голяма степен на въображение, тъй като става дума в края на краищата. Аз съм човек на художеството, аз съм писател, не съм учен. Имам такива наблюдения, такива ми се струва, че са българите, доколкото ги познавам. Въображението ми поражда такъв тип герои. Дали това е вярно? Струва ми се да, но може и да съм жертва на въображението. Всеки писател смята, че това, което измислил, е вярно.
по простата причина, че няма как да погледне въображението си отстрани. Моето въображение подсказва, че това е и опита, който имам, ми подсказва, че това е България, това са българите. Такива хора са, по-добри хора са, отколкото изглеждат, между другото. А дали това е вярно? Ако се е по реакцията на книгата, по-скоро да. Симпатичен ли ви е съвременния българин? До някъде, но нямам особен сантимент. Честно казвам, аз смятам, че в момента живеете ни от най-слабите български поколения. Тези поколения са слаби. Това е смесване на две поколения. Едното е постсоциалистическо поколение, което според мен е слабо. А другото е едно такова ранно капиталистическо, ала примитив поколение от времето на първоначалното натрупване на капитала. Тия две поколения се смесват и призвикват нещо страхотно, невероятно. Просто това, което виждате, е резултат от смесването на тези две слаби поколения. България има много по-силни поколения, много, много по-силни поколения. Всъщност всички, за които аз се сещам, са по-силни поколения от тези двете. Това се оттече, въпрос на време. Но вие все пак, може би, избирате да останете при силните поколения. Не, във въображението си и като писател, да, защото те ми дават по-силни характери. Това, между другото, не винаги е добре. Аз тук трябва да направя една оговорка. Например, най-силното поколение, за което аз се сещам, е това поколение, което е изнесло войните и ги е загубило между 12-та и 18-та година. Тези хора идват после, след войните, влизат в политическия и стопански живот на страната през 20-те години. Това е много силно поколение. Калено такова, оцеляло, дървинистко поколение. Но тези хора са страшно безскрупулни и жестоки. Същите хора се връщат отново, да кажем, на власт след 9 септември 1944 година. Едни и същи хора са направили преврата на 9 юни 1923 година и на 9 септември 1944. Това са Дамян Велчев и Кимон Георгиев. Хора от Военния съюз, всъщност. И комунистите, които се връщат през 40-те години на власт, са същите, които за първ път се появяват през 20-те години. Георги Димитров, Цола Драгойчева, тези хора около военната организация на БКП, които са оцелели от 20-те години, 40-те години, пак те идват на власт. Те произвеждат обратния терор. Този, обратния на този върх, на който са били подложени през 20-те години, след това през 40-те те вземат властта. Те прилагат този терор върху своите противници. Въобще това е много силно поколение, но не съм сигурен, че бих желал да живея с него. А да пишете за него? Да, това да. Тъй като те са много интересни като характери, много са интересни като личности. Но са опасни хора. От тази епоха ли ще очакваме сега следващия ви роман? Да, аз искам да напиша книга за 20-те години в България, които според мен са много интересни, много драматични години, пълни именно с много интересни характери, двусъставни такива хора, в които доброто и злото са смесени. Те са литературно много интересни хора.